Айде сега като си корова, вали се препани някъде да паднеш и да пукнеш. Здравейте, мили мои същества! Днес от някъде ми дойдоха някакви грандиозни идеи. Ей, тая нашата любима баба Гранушка, да се гаврим с нея. Така направо да действаме. Сега гледайте какви сме снайперисти. Пау! Това ще ми трябва. Отдавна искам да я натрия мухлясалата физиономия по стълбите и май най-накрая ще успея. Така това го плюкам тука и сега чакаме тая да се появи. Ма тя, разбира се, няма да дойде. Ето я бе идва. Хайде, моля те, бъди тъпа и стъпи на снежинката. Ха. Сега кой стана на ледената кралица? Айде, ти направо се разпадна. Добре, това ще го бухна надолу по стълбите, поне една част да падне. Аре бе, толкова си дебела не може да минеш по стълбите. Уляля, много хубава гледка. Това развалено месо и кучето няма да иска да го яде. Изчезна. Направо стана на Елза. Не ми казвай, че току-що се хвана в собствения си капан. A few moments later. Хайде, бъди добра бабичка и мини от тук. Айде, гръм! Направо излетя. Аре бе, бутай са, като багер си не мога да избутам, толкова си дебела. Айде, чао. Да, айде. Чао. Много ти здраве. Айде и аз след тебе. Не си на двамата ни ден.